оновала едно македонското премиерче, Мицоски или е Боски или е женски полов орган, не е така и не мога да му науча името, а лицето му е толкова грозно, че го рисуват по комиксите, за да плашат родителите с него децата си, когато не слушат. Онзи ден пак се изцепило, че ние българите живеем в средновековието, че сме били средновековци. А ти какъв си бе нещастник? Къде си роден бе? Нима не си роден в България? Роден си в България, защото Македония е българска. Както си проговорил, говориш на нашия език, пишеш с нашата кирилица, значи ти какъв си? Ако ние сме средновековци, ти си неандерталец, а и физиономията ти е такава, мозъкът ти е бавно развиващ или бързо изоставащ, едно от двете, избери си ти кое, а на всичкото отгоре си е много неблагодарен. Знаеш ли защо? Защото когато стана инцидента в дискотеката, първият народ, който се отзова, беше българския. Ние българите. Но аз се гордея с това нещо, защото ние по този начин помогнахме на собствените си деца, защото това са наши деца, българчета, на които ние помогнахме. А ти си виновен и трябва да носиш отговорност за случилото се в тази дискотека. И сега вместо да даваш мнение какви сме ние българите, трябва да лежиш някъде на топло или родителите на пострадалите деца може би трябваше да те отрепат някъде с камъни.